Тук е някакви оранжери, мо. За топла вода. Ляво и е това пак на ляво. Тук е ляво и ляво. Ще трябва да го шупнем май малко, а? Айде 80! Много си готина! И фото финиш! Фото финиш! Сигурен ли или? Не съм сигурен. Може нещо 65. 65. И 5.